130 са пациентите в COVID отделенията на Шуменската болница. От интензивно лечение се нуждаят 7 болни, петима от тях са интубирани. През изминалата седмица в лечебното заведение в Шумен са приети 88 души, изписани са 73. Най-младият пациент, починал с диагноза коронавирус, е едва на 39 години. 7 са новите случаи, установени в Шуменска област през денонощието, отчита Националната информационна система. 68 са се вакцинирали в зелените коридори в неделя. Своя кукерска група организираха младежи от шуменското село Мараш. Тя е сформирана в читалище Христо Ботев, а костюмите и маските са дело на самите участници. В моето село Веселиново, може би сте чували, там има от години кукерска група, които участват в много такива събития с конкурсен характер. И понеже децата споделиха, че досега никога не е имало в селото кукери, и решихме да ги направим с подръчни материали, разбира се, с тяхното желание. Млади шахматисти посрещна Шумен в последния за тази година турнир от веригата шахматни сезони. За част от състезателите декемврийската надпревара беше бойно кръщение с завоювани първи победи, съобщиха домакините от шахматен клуб Шумен. Младежите се състезаваха в две категории – турнир А до 8 и до 10 години и турнир Б до 12 и 14 години. Повече информация и имената на победителите са публикувани на сайта на шахматния клуб. Поради неотложни ремонти на съоръженията за доставка на електроенергия, до 13 часа няма да има ток в района на Нови пазар за абонатите, захранени от Трафопост цех Стъкло. От 13 до 17 часа ще бъде прекъснато електрозахранването в Плиска. Без ток остават абонати, захранени от Трафопост Свинеферма. На 14 декември временни смущения в електрозахранването са възможни от 8.30 до 9.30 и от 15 до 17 часа в районите на 7 км и всички фирми, магазини, административни сгради, помпени станции на ВИК и базови станции на мобилните оператори в тази зона.